Здравейте, аз съм Силвия Димитрова, психолог и психотерапевт. В това видео продължавам темата от предишното видео за бърнаута, как да се предпазим от професионално и лично прегаряне. Както казах и в края на предишното видео, темата ще я продължа с дълбокия психологически механизъм зад прегарянето. За да мога да изясня по-подробно какво стои психологически зад прегарянето, първо ще говоря за ментализацията. Това е способността да разбираме себе си и другите в контекста на емоции, мисли и намерения. Ментализацията е предсъзнавана психична дейност, чрез която възприемаме и интерпретираме собствените си потребности, намерения, чувства, желания. Ментализацията е едновременно с това и когнитивен процес, който ни позволява да преживяваме своите емоции и емоциите на другите, без те да ни объркват, заливат или блокират. Ментализацията е развитие на психична себерефлексия, самоорганизация, саморегулация на психични и поведенчески процеси. Ментализацията е ключова за регулиране на емоциите в комуникацията с другите и средата. Тя ни дава възможност да възприемем, осмислим, разрешим проблемите и конфликтите с другите хора. Тя ни дава възможност да преживеем и преосмислим собственото си емоционално отношение към конкретни ситуации и хора, да се успокоим, когато сме разстроени от тях, да преживеем обич или състрадание към тях. Ментализацията има двупосочен психичен процес навътре и навън, т.е. към разбиране на емоциите и мисленето на другите и на самите нас. Ментализацията може да е имплицитна, т.е. да е неосъзната, интуитивна, или експлицитна, съзната и облечена в думи. При отделния човек може да има много специфични особености на формиране и протичане на процеса на ментализация, т.е. ментализацията е с индивидуален профил. Ментализацията е психологическата способност, която ни помага да разбираме не само какво правим, а защо го правим. Тя е основата на емпатията, саморегулацията и автентичната връзка с другите. Когато сме добре, можем да мислим за мислите си, да забелязваме емоциите на другите, да реагираме адекватно. Но когато сме под продължителен стрес, тази способност се свива. И това е моментът, в който рискуваме бърнаут. Как бърнаутът засяга ментализацията? Т.е. как бърнаута засяга адекватното мислене за нас самите, за другите, за средата, за живота. При хроничен стрес вниманието се стеснява, емоциите стават прегорели, губим чувствителност към себе си и другите, реагираме автоматично, без никакво осъзнаване. Бърнаут буквално изключва ментализацията. Когато сме изтощени, мозъкът преминава в режим на оцеляване. Не можем да се свързваме, не можем да мислим нюансирано. Чувстваме се празни, раздразнени, дори роботизирани. Това обяснява защо при бърнаут често губим емпатията. Не защото сме лоши хора, а защото нямаме вътрешен ресурс да мислим и чувстваме едновременно. Тоест, чувстваме се изморени. Не защото не сме емпатични, а защото сме изморени и прегорели. Ментализацията ни предпазва, защото ни помага да разпознаваме на време собствените си състояния, т.е. да си кажем прегрял съм, имам нужда от почивка. Създава дистанция между стимула и реакцията, възстановява смисъла и емпатията във връзките ни. Как да я поддържаме? Да забавим темпото, преди реакция да направим пауза, да си зададем въпроса какво преживявам аз в момента сега. Да практикуваме емпатийно слушане, т.е. да бъдем там, да присъстваме за другия човек, да показваме, че го чуваме и да говорим с любопитство, а не толкова с съвети, особено ако съветите не са ни поискани. Ментализацията е нашата вътрешна психическа хигиена. Колкото по-добре разбираме какво се случва в нас, толкова по-малко е
вероятността да прегорим. Когато се научим да стоим с трудните си емоции, вместо да ги потискаме или действаме импулсивно, ние възстановяваме връзката със себе си. А това е най-силната защита срещу бърнаут. Да можем да кажем: да, уморен съм, не знам какво ми се случва и мога да избера как да реагирам. Мозъчните структури, които участват в процеса на ментализация и които реално влияят и на това да отидем към бърнаут или да се предпазим, са следните. Амигдалата, тя е свързана с чувствителността към социални сигнали от лицевата експресия и има важна роля в процесите на дългосрочната памет, а в този смисъл и с консолидирането на дългосрочни спомени, формиращи вътрешните оперативни модели на привързаност. Тези базови и автоматични афективни еволюционни механизми са повлияни и от по-сложната синаптогенеза, образуването на синапси между невроните на нервната система, която е най-интензивна през първите 2 години след раждането. Това е периодът, в който възприятията за света, за себе си и за другите са най-силно обусловени от контакта с обгрижващата фигура. Първите синапси могат да се наблюдават през петия месец от ембрионалното развитие. Конкретно, образуването на синапси започва около 18-та седмица от бременността и продължава да се променя през целия живот. От тук можем да изведем тезата за значимостта на ранните отношения между дете и обгрижващата родителска фигура за формиране и стабилизиране на невронните мрежи и за оформяне на базови вярвания, нагласи, т.е. на вътрешните оперативни модели на привързаност. Какво се случва в нашия организъм, когато изпитваме тревожност или стрес? Активира се подготовка за борба или бягство. Това се случва през автономната нервна система, която не подлежи на съзнателен контрол. В наши дни реалните заплахи са малко. Тревожността е предизвикана повече от психологически състояния, отколкото заради физическо оцеляване. Механизмите за справяне с заплахите обаче са същите, както и когато на човек му се е налагало да оцелява с чисто физически. Основен симптом, свързан с усещането за тревожност, е ускоряване на пулса, така че сърцето да може да напомпва повече кръв към мускулите, които ще бъдат нужни за задаващата се схватка. Периферните кръвоносни съдове близо до повърхността на тялото се свиват, което покачва кръвното налягане. Това периферно свиване е физиологичният аспект на израза пребледнял от страх. Студената пот е подготовка за горещото изпотяване от действителната мускулна активност. Тялото може да потреперва и косъмчетата по него да настръхнат с цел да запази топлината и организмът да бъде защитен от нарасналата заплаха от измръзване, причинена от свиването на периферните кръвоносни съдове. Дишането става по-дълбоко и по-често, за да се осигури обилен приток на кислород. Това е задъхването от силната възбуда. Зениците на очите се разширяват, осигурявайки по-добро виждане на заплашващите опасности. Черният дроб отделя захар, за да се осигури енергия за схватката. В кръвта се отделя и вещество, което води до по-бързото изсъсирване, като по този начин организмът се защитава от кръвозагуба през раните. Реакцията на организма е резултат от възприемането на ситуацията като опасна и се секретира адреналин в мозъка и в тялото, сякаш за да се подготви отвътре да отвърне на атаката, която идва отвън, защото адреналина прави тялото по-силно. Произвеждат се бойните хормони – адреналин, норадреналин, кортизол, които изгарят тялото ни. Не го изгарят буквално, но когато сме изложени дълго време на тези хормони, тялото ни започва да се разболява. За да запазим тялото и психиката си здрави, трябва да започнем да работим през опиоидните хормони, не през адреналина. Трябва да сменим горивото. Допамин, окситоцин – това са позитивните хормони и за да ги произведе тялото ни, трябва да правим неща, които ни носят радост и щастие.
да успяваме да оставаме все по-често спокойни и хармонични в ситуации, които са стресови за нас. Как да бъдем по-осъзнати и с ментализиращ ум, с осъзнат, гъвкав и свързан ум. Бърнаутът е хронично изтощение, резултат от комбинация от вътрешни и външни фактори. Стресът не е враг, бърнаутът е сигнал, че ресурсите ни са изчерпани. Разпознаването на симптомите на време е първата стъпка към превенция и възстановяване. Ментализацията и осъзнатостта са силни инструменти за защита и грижа за себе си. Малките ежедневни практики, граници, почивка, емпатия към себе си и другите намаляват риска от прегаряне. Почивката и грижата за себе си не са награда за добре свършена работа. Те са част от нея. Грижете се за себе си, за да можете да бъдете истински ефективни, присъстващи и вдъхновени. Благодаря ви, че бяхме заедно в това видео и до скоро!